Здравейте, драги зрители! Преди да ви разкажа един много кратък виц, но забавен за мен, искам да ви помоля, ако това, което правя, ви усмихва, харесва ви, допада ви, слагайте по един палец нагоре, абонирайте се за канала ми, тъй като имам последно време, доста свободно време, и ще качвам доста видеа, да си ги гледаме заедно, да се забавляваме и така нататък. И сега към вица. В училище учителката ще учи децата да вкарват думичката очевидно в изречение. Петърчо, давай ти си! Петърчо казва. Баща ми напоследък доста често гледа CNN. Очевидно знае английски език. Браво, Петърчо, много добре, много добре. Иванчо, ти? С дядо ми седим на полето и пасем овците и в далечината се задава баба ми с вестник Times под мишница. Тя не знае английски език, очевидно е срала. Ha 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 ha.